Здравейте! Казвам се Симона и както някои от вас знаят, това, което обичам да правя е да промотирам иновационни технологични стартъп компании. Една от тях се нарича проект Dylan Mirror и то е за, предполагам знаете, че имате огледало у вас. И ако искате да видите задната част на тялото си, най-вероятно трябва да направите едно от следните неща. Някой да застане с второ огледало зад вас, за да може да се видите, или да накарате приятелка или гаджето да ви снима отзад, за да може да видите как изглежда гърба ви. А вече с тази иновация това няма да е необходимо. Всеки ще може много лесно да вижда задната страна на тялото си чрез тази иновативна технология, което ще правите изключително лесно, само с гласова команда или с буквално замах на ръката, ето така. И така огледалото ще може да включва задната част на тялото ви, което значи, че ще може да го използвате и като стандартно огледало, и като огледало, което може да ви показва задната част на тялото си. Това естествено има десетки различни варианти за употреба. Някои от тях са трениране, да се използва когато обличате по-интересни рокли, имате някаква по-специално събитие, искате да се видите, или пък било то, ако искате да купите рокли от скъп магазин, където има такова огледало и да може да се видите. Така, това беше предговора за тези от вас, които изобщо нямат на идея за тази компания. И идеята на това видео е всъщност да ви кажа последния апдейт от моята среща с Василий, който е инженера и създателят на тази компания, която беше вчера. Така че имам няколко страхотни новини, които искам да ви разкажа в момента. За тези от вас, които все още не знаят, много лесно можем да станем съсобственици в такива компании, като съответно закупим част от тази компания, било то и с някаква по-малка инвестиция, така че всеки човек има право да стане собственик в такава компания и след време да получава дивиденти. Повече информация за това може да научите, като ми пишете налично или като цъкнете на линка под това видео, който ще ви изпрати директно към сайта, където може да се регистрирате и да разгледате. Между другото, имате и 1000 дяла подарък само след регистрация. Така, минавам към новините, защото са много хубави. Първата е, че вече е подписан официално договорът за Абу Даби, т.е. там фирма, която е производител, фабрика, ще ни даде терен 13 000 квадратни метра, където ще може да произвеждаме тези огледала. И по-голямата новина към това е, че благодарение на промоцията, която беше обявена през декември, се успяха да се съберат достатъчно пари, за да се поръчат голям брой части за първото производство на тези огледала, които ще пристигнат до края на февруари и следователно ще започне първото производство, което е, вау, между другото, проекта отвори финансиране преди, мисля, че беше януари 24-та, което е да започнат производство само след една година, е супер бързо за стартъп компания. Така че хората, които вече са инвестирали, трябва да са супер въодушевени за това. Така, следваща новина. Василий е решил да разпредели 50% от профита за дивиденти. Ако сте инвестирали на други места, знаете, че това е изключително голям процент, който са решили да разпределят за дивиденти. Най-вероятно това ще бъде само първите няколко пъти, след което процента съответно ще падне. Защото при нормалните компании на борса, това, което получаваме като дивиденд е по принцип до 5% от профита. Така че първите дивиденти ще бъдат с доста по-голям процент. Идеята за това е да може инвеститорите много бързо да възвърнат първоначалната си инвестиция. Ще има подробен PDF файл, където ще се обясни как точно ще се изчисляват тези дивиденти. Той ще бъде достъпен, какво е днес неделя, той ще бъде достъпен до вторник вътре в сайта, така че всеки ще може да си го изтегли и да види, съответно да се изчисли горе-долу какъв дивиденд би получил. Естествено, това няма как да се изчисли с точност, тъй като няма как да знаем колко ще бъде профита на компанията в момента на изплащане на дивидента. Понеже всички ще питат, знам, е, че това ще бъде първия дивиденд, ще се изплати през август тази година, а след това през февруари 26-та. Забравих, че вече сме и 5-та. 26-та дивидента ще се изплаща 2 пъти годишно на 6 месеца. Така, я да видим друго. Обмисля се да се премести самият офис в Абу Даби. В момента е в Дубай, но тъй като самият завод ще бъде в Абу Даби, предполагам, че е логично и самият офис да е там наблизо, за да може да е по-лесно за посещения, съответно инженера да може лесно да ходи от едното място в другото.
Някои хора питат за ADK ключа, който буквално е нещо като вашия онлайн договор на блокчейн система, за това, че притежавате дялове. Той ще бъде достъпен също съвсем скоро. Чака се фирмата, която е създател на сайта, да го направи достъпно, така че всеки да може да си поръча такъв документ. Още нещо много интересно. Всички питат, кога ще мога да си купя такова огледало? Как? В момента се подготвя сайт за продажби, който ще бъде достъпен буквално до 2 седмици. Така че ще може всеки, който има желание, да влезе директно от този сайт и да си поръча такова огледало. Естествено, цената много зависи от държавата, доставката, колко голямо искате да бъде, дали искате да бъде за домашна цел или за бизнес. Примерно за фризорски салони също е много удобно, защото има и малка камерка, която може да показва и задната част на прическата ви. Така че зависи за каква цел ще се използва. Този сайт ще е достъпен и ще може да си взимате самото огледало. Също знам, че ще има и вариант на изплащане, тъй като някои хора питат от различните държави. Така, я да видя дали има нещо друго. В момента се водят преговори и с завод във Франция, където също да можем да започнем да произвеждаме такива огледала по нашата технология на франчайз, естествено. И всички тези франчайзи, които се правят в момента, както е и в Абу Даби, се правят в момента, за да може да започне самото производство. Но главната идея на компанията си остава същата. Ние сами да имаме наши собствени заводи, където да произвеждаме огледала, съответно и дивидендите от това в бъдеще ще бъдат много повече. Така, я да видя нещо друго. Да, нещо друго по-интересно е, че в момента дивидендите ще се изплащат върху инвестираната сума, а не върху дяловете, които притежавате. Тъй като, за да стане много лесно изчислението върху дяловете, които притежавате, това се прави автоматично след излизане на борса. Така че до излизане на борса ще си получаваме процент от инвестираната сума, което също е доста по-добре за нас. Тъй като колкото и дяла да притежавате от общия брой количество, винаги ще получавате повече, ако получите процент от инвестираната сума, отколкото върху дяловете си. Това естествено е в момента, когато производството е ограничено. Тъй като колкото и да произвежда този завод, а той може да произвежда до 1000 огледала едновременно, няма как да направи такова огромно производство, че всички инвеститори да получат суми още в началото на първите продажби. Така че това са новините, които исках да споделя с вас. Все още всеки може да стане съсобственик на компанията, тъй като все още им трябват пари за части. Знаете, че стартъпите много рядко обичат да дават промоции и ги правят само когато наистина им трябват спешни пари за части. В момента все още има такава промоция, която е активна до 20 февруари и тя е за до 200% дялове върху инвестираната сума, като за всички инвестиции между $100 и $500 получавате плюс 50% повече дялове. За всички инвестиции от $501 до $1000 получавате плюс 100% дялове, а за всички инвестиции от $1001 нагоре получавате плюс 200% дялове. Така естествено може да увеличите вашата собственост в компанията. Защото колкото повече дялове имате, толкова по-важно ще е това за вас в бъдеще, когато компанията излезе на борса. Защото вие ще притежавате по-голям част от тази компания и следователно след време ще получавате и по-големи дивиденти, отколкото на хората, които имат по-малко дялове от вас. Това се е изцяло логично. Всеки един човек може да стане съсобственик на компанията, без никакво значение от коя държава се намира този човек. Така че при желание оставам на среща, може да се свържете с мен или с човека, който ви е изпратил това видео, за да ви даде повече информация и съответно да ви даде линк към компанията, така че вие също да може да станете съсобственици в нея. Пожелавам ви страхотна вечер и само успешни инвестиции! Чао, чао!